Преди време, когато някога имало пълнолуние, хората били много предпазливи при излизането навън. Защото тогава, можело да дойде много страшното и голямото и виещото. Те го наричали дивото върколаче! Зелено и да спим. Ева, аз наистина съм бърз. Искам и се приятелите ми да ме видят. Но може да ги оплаша. Мирише на скунк. За пръв път има скунк, с който се плаши от мен. Ей, чакай, не се плаши. Мога да скачам доста далеч. Да си върколаче е някак забавно. Има ли някой там? Ей, махай се, Мечо. Това съм аз, Роки върколачето. Върколачето? Изглежда някой е имал вълнуващи сънища. Но ти определено оплаши добре тази мечка и спаси нашите маршмелоу. Благодаря. Така е. Ако попаднеш в беда, само повикай за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.